Не сме никъде. 5 лева, 5,50 срамота. А 5 евро за 10 лева. Срамота е. И една жена си носи бебето 9 месеца, ние го носим в стана 13 месеца, вече никой не е дошъл, не сме родили още. Да, е срамота. И не мога да си обясня и намерите, никой до сега не са поканили от фирмите. Кои са бордани директорите? Кой е шефа на тия фирми? Имена няма да спомена. Кои са те? Англичани ли са? Турци ли са? Африканци ли са? Кои са? Мерите да ги поканят някой сутрешен блок. Дайте да кажа защо тази година цената е така, защо налъжат? Експерти са прибрани, може да са и не платена отпуск, аз не ги знам. Вас специално в страх не е дошъл един. Не на ниската цена! Не на ниската цена! Не на ниската цена! Не на картела! Не на картела! Не на картела! Ще ни кажете ли сега защо сте тук? Еми пак по-старо. Тютюнопроизводителите, обаче не е политически митинга, насочен е към фирмите, които в момента извършват кампания изкупуване на реколта 2013. И са започнали в Югозападна България с цени средни, говорим, 5,50, защото на министъра се каза, цените са миналогодишни. Да, те са миналогодишни цените. Значи, когато се прави един договор между мен и фирмата, която ще изкупува реколта, те са разделени на три класи. Първа класа примерно е 8,50. Втора класа е 5,20. Трета класа най-лошото е такъв. Тютюн примерно най-лошия е 2 лева. И почват да изкупуват. Този тютюн може да мине 2 лева, това може да мине 6, другия може да е 8,50. Обаче средното идва 5,50. При нас имам 20 тона по 5,50. А миналото година средната ми цена беше 7 лева и 1 стотинки. Тоест да на загуба ли сте? Моля? На загуба ли сте? Еми как да не съм назавал 1,50 лева, надолу с нафта 2,66. Значи тютюн гледам се занимавам, като се пенсионирах в полицията, занимавам се с тютюн около 5-6 години. С повече увеличавам. Миналата година съм се заложил къща, теля съм кредит от 100 000 лева. И съм заложил тази година в Мустрак 130 дека. Изкарал съм количества, има ги, на лице са, кашонирано, направено вече от 2 месеца. Последно експертите бяха октомври месец в Мустрак. Октомври. Ноември, декември, януари, 5 месеца никой не е стъпнал.
идваха, така ще пръскате за въшка, така ще направите тенези, така, така да е големината, това да е, не знам какво да е. Прибирате го, идваме го изкупваме. Цените са мило горище, няма да се притесняват. Никой не дойде, ни тук кашоне да разде, питаме кашоне, дойде го върне два чула. Даже в Югозапада, в Саточа, ако не се лъжа, няма да казвам имена на фирми да не правим реклама, или пък да се сърдят, защото те са сърдите малко. Като им кажеш, те са пет фирмички, почват да се сърдят. Няма ти вземете тюна, сега ще ти, що така правиш. В крайна сметка, Живко, Хасан и Алито, българина, циганина и турчина сме заедно. Аз съм българин, мустряк, обаче 20 човека сезонни работи да ги храня всяка година. 20 000 лиза съм платил тази година, по един и преди съм дал 30 000 лева на 20 работник, които в момента са тук и чакат за новата реколта да му дам аванс да почне пак при мен. Така сме всички ние. Другите, които са за тях, примерно той или той, гледа по 2, по 3 декара. Значи 200 кг тичун, той му го взима на 5, 1000 лева го гледа 13 месеца. 1000 лева. На 4 члена семейство, колко му се пада на месец? Каква трябва да бъде според вас? Ми цената е миналото годишна сила. Реалната колко е в Гърция? Вие сте мери, може да проверите в Гърция. Същия фирми изкупуват, същия тичун басми на 5 евро. Вие сметете 5 евро колко е. Тук е на 5, 5,50. И 4. Моля? Ми държавата, ме, да вкарат други фирми тогава, само тия ви, значи ЕВН бяха монопола, скоча ми, цените взяха дама, Декебър за кое? Би тук да има някой регулатор, къде е фонд Юнг го закриха? Кой ще контролира тия фирми? А? И всички фирми, една това ми пише, една това, което е чисто, само на Ориентала, само в България го има това и не знам защо България стои и мълчи. Какви европейски свини са с това нещо? Гледайте, Юнг. Това е събирано като малко дете, гледам. И ще той да го вземе за 5 лева. И една кутия цигари 20 грама е 5 лева. Така, държавата, както всички монополи, те се наговоря, както всички монополи, да има някакъв контрол. Не може същия тютюн в Гърция да е толкова и същи фирми го купуват. Някои от тях депутати, лобита има да дойдат тук при нас, заедно да ги закарам в комутини. Заедно да идем. За сроковете на изкупуване и за цените. Така. Не само, сроковете те са до март месец, те са заложени в договорите. Не е въпроса за сроковете, за цените е проблема. Обаче, какъв договор е то? Висяш, кой ми е дал? Пари ли ми е дал да гледам? Торови ли ми е дал? Найлони ли ми е дал? Нафта ли ми е дал? Кой ми е дал? Нищо. И накрая ще дойде и казва, няма да си взема желя тютюна, мога да би стоя. Ще внеса тютюн от Ливан. Колко тютюн има внесен тази година от Ливан, да кажат? На каква цена черния тютюн, да го преработа в момента? Да го кажа, защо го мълчат? Някой пита ли ги как го правят този внос? Как влиза в България? България е този тютюн. Фирмите са 5 или 6 и са не знам колко. Акциза в държавата е 1,5 милиарда. 1,5 милиарда акциз плащаме от нашия тютюн. Пълни бюджета на държавата. Не на ниската цена! Не на ниската цена! Не на ниската цена! Търсим лобита, търсим си пазар. Китали ще учим, търсим си пазар. Обединяваме се примерно трите села. Младиново, Муса, Крайко, Могила и Левка. Имаме 1000 тона. Търся лобита 1000 тона, комисионни дами, ако го продаде 7 лева, ако го намери пазар за 9 лева, 2 лева ги давам на него. Където намерим? Йордания, Китай имат интерес тук. Да, Съюза, къде отиваш едно време тюна? Съюза. Ние до сега трябваше да изорем за новата реколта. Скоро да изоря, нямам пари за новата. Ми трябва да е между 7 и 8 лева. Защо там времето, ако се спомняте, тютюна го взимаха 4,50, 3,80, 4,50. Но държавата даваше субсидия 4,20. И тютюна не идваше долу-горе около 9, 9,20. Разходът ми беше 4-5 лева. Премията, която я дава, ми беше печалба. И аз си правя. Сега не дават, миналата година 7 лева, тази година иска да е 5,50, 6 лева. Сметете ви, като от 2010 до 2012 нафта беше 1,21, 2,66. Само нафта ви говоря. Сколко процент? 150%. Подозирате ли, че фирмите, които изкупуват тютюна, са в някакъв картел? Или как няма разум? Как е ЕВН, как е ЧЕС, как е затока? Обяснете как. Еми същата работа. Дигаме тока. Сваляме тока. Както и горивата. Как е? Всичко е монопол в България. Идва, в мен производител ще ме издуна. Защо? Така. Тая година лозята грозото колко изкупя? 20 стотинки остана. Значи аз също и лозя гледам. Зърното на 25. Никой не го интересува. Големия производител взима и го изнася и го продава и печели. От дени се печели. От продажби печели. Аз го продам, защото няма какво да ям. И на 2 лева да дойде ми вземи чудо, какво да го правя? Нямам склад и нямам нищо. Татка я, дай ми нинда. Кома джиланда. Колко декар отглежите? Десетина. И как е тази година? Тази година е добре. Реколтата е добре? Реколтата даже от миналогодишния е по-добре. Обаче? Обаче цените са ниски.
ние очакваме като миналогодишните и незабавно стартиране на кампанията, защото те чакат сега да се развали стоката и да взимат на беценица. Това е. От тютюна ли се издържате вие? Да, само от тютюна. Колко човека е вашето семейство? 4 жена. Жената и 2 деца имам. Това е. Колко може би ще изкарате тази година от реколтата? Колко пари? Горе до 10 000. Ще ви стигнат за цяла година? Не, няма да стигнат. То половината е за разходи. Даже и повече. Едвам се кърпиме. Да протестирам, да дадат и на нас нещо, да можем и ние да си изкараме пари. Да можем да се мини нещо. Няма ли пари сега? Нямам, са 47 лева. 300 лева имам да давам на патронката си. 100-200 кг съм навътре, тютюна изсъхна. Направихме го на време, не го изкупиха. Миналата година по това време забравихме, че сме имали тютюн. Тая година нямам пари, за да почна реколтата за тая година. Да платя, нали, 500-600 лева ми трябва сам да платя земята. Найлон. Всичко, нямам нищо. Осигуровките не мога да здравните, едва си ги плаща. Имам дело. Се откажете ли от тютюна? Не знам. Ако ни платят на време, няма... Кажете ни ви. Няма къде да варим газ, откажете. Ще се откажат, като не мога да плащат. Да. Баща му не можа да направя тютюна нищо. Аз не можа да направя. 25 години гледам тютюн. Тая година имам 32 дъха на тютюн. Тегли от банката 28 000 пари. Като направя сметка имам 4 тона тютюн. Като давам за 5,5,50, какво ще го взема? 2010 година от тютюна субсидиране не дадоха, приеми не дадоха, помощ не дадоха. Да, не се го платихме. Осиновките се платихме. Задължава се осиновките да плащаш. Значи една бележка не мога да вземаш. Кой ще работа в Русите, ще дадат, а не работят? Аз ще го изпълня, ако съм жив. Ще кажете, що? Това съм писал и вестите преди. Земеделието, това министър от земеделието, не ли е пораснал от нивата, не знае ли как се работи тютюн, не става само за тютюн и за добитъка, за всичко. С труд пари не печели ли, той не може да каже нищо. Казва, давам 2 лева премия на тютюна. Къде 2 лева? На 3-те години разделят 64 стотинки. Да кажа директно, на килограм тютюн даваме 63 стотинки. Имаше 11 милиона, допълнително ни да дават. Дадоха по 3 стотинки, даже имаме 3 стотинки. 2 стотинки някои стотки. Добре, някой от цяло отива да взема парите от банката. Слага нафта 20 лева, отива да взема 15 лева. Къде е тая логиката в министъра? Че е пуснал пари. Кой пуска пари, но много вземат. Те го вземат много. Пускането е много лесно. Сега, тая година очакват тютюн, държа 13 000 тона. Вершина 10 000 тона, 25 000 тона. Предвидиха 110 000 лева пари. Милиона, 110 милиона. Като не разделят, ще има 3 леви нещо. Ама на нас ще дават пак 60 стотинки, 70 стотинки. Те големците ще има там. Тези пари, чакай да те питам, тези пари, които ще изкараш от тютюна, ще ти стигнат ли да изкараш годината? Годината ли? Аз сега не мога да се взема и обувки, нищо не мога да взема. Имам да давам на тракториста, на водата ли са пътолощи, колко му казвам. Водата слагаш, да речем, един тон. Трябва да плащаш 10 тона, ще се взема един тон. Ако не плащаш 10 тона, спирате водата. Говорят министъра, подружка ще направя по канализацията, субсидира. Къде бе? Един болт не има за мое предприятието. Водата с нашите собствени грижи, слагаме си маркучи, вземаме, тръби си вземаме, си караме от 500 метра. Тая година за водата вземах от 700 метра. Добре, какво ще правите от тук нататък? От тук нататък, докъде може ще живеем, от тук нататък, като не може да ставим, до тук ще е. Ще идем до министра, докато излезе министра. Или до дойде копай да знае как се работи тук на министра. Много добре те го правят стачката. Президентът, ние стачки не можем да правим. Защото президентът, ако остава един ден, ще ми изгори тютюна. Всичко ще ми изгори. Да речем, не отваряш лигите. Лигите за 10 часа да ще изгори силите през деня. Това министър е много лесно на всяката. Днеска е на екскурзия, днеска е на повод, днеска е на такива работи. Искам да обясня нагледно за какво става въпрос, да могат да разберат обикновените хора. Представи се, къде си? Една низа тютюна, 1 кг. Една кутия цигари колко струва? 4,70. Ето е разликата. Вижте къде е разликата. Колко цигари ще излезнат от тук? Колко сега ще дигнат 7 лева. За какви печалби става въпрос? Къде отиват парите?
Въпросът е хората са добре да могат да работят. Ето, ще почне кампанията пак наново. Да засаждат лихи, да почнат обработки. Пари няма. По селата магазините имат записани по 20-30 хиляди лева. Кажете кражбата и кара на тютюня. Това е отделен въпрос. Да. Тук става почна. Това е, за да се знае. За да се знае за какво става въпрос. След като се закъснява там тая изкупна цена и става... Влезе закона на джунглата, става самоизяждане, почват да крадат един на други чечунти. И става, какво правим тогава няма? Кой краде чечунти? Кой един на други? Който няма чечунти. Който няма пари, почва да краде от другия. И става на джунглата, закона самоизяждане става. Искат те да работим. Аз нямам собствена земя, си га взимам под найем. Найема плащаме уранта и така нататък, че те изработки излизат някъде около 120-130 лева, докато да дойде време да га сееш. Но аз не мога да разбера. Искат в страната управниците, горните, да работи без земята, да се изработва, а всъщност какво правят те? Обратното. Защо? Те напритискат. Значи искат да ги изработваме, пък всъщност и не искат. Е, това не можем да разберем. Това време да не може да предадем тютюна, да вземем някой лев. Това за празниците останаме без пари, деца вика. Не може да вземем за вълуците. Или нещо така, да малко да разположиш нещо такова, да вземеш някакви подаръци. Това е срамота. Как ще се издържате от тук нататък? Ами как се издържаме? Назаеме. От тук взимаме, от там взимаме. И като идем банката да вземем, от там вземем заем и после едвам се оправяме. Деца, да, чакаме, това чакане на умори яката, деца вика. Да не се кара. Няма да се карат, това да е. Хората от Пластунира! Не е на ниска чашара! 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 Това са доста фирми. Една единствена фирма, която вие вече знаете, че една е фирмата, само която излезна преди нова година да купува тютюн, и това е Булгартабак. За първи път тази година Булгартабак след 2-годишен престой те бяха спрели да купуват от сортова група Басми тютюни. Сега вече отново са на пазара и ние за това само можем да се радваме, че има още една конкурентна фирма, но защо другите не излизат, това не можем да разберем. Де-факто стартирала ли изкупната кампания или не? Като цяло изкупната кампания стартира още на 15 декември, но само една фирма, пак казваме. Така че няма как да кажем, че сме в кампания изкупуване на тютюни. При положение, че само една фирма има на пазара. Вие знаете, има около 13-14 хиляди тона ориенталски тютюн. Ако трябва една фирма да го изкупува този тютюн, няма да могат да свършат и до май месец. Не е най-голямото забавяне за ориенталски тютюн. Да. За, като цяло за другите сортови групи, кампаниите са на 90% са приключили. Да. Кажете защо подозирате картелното споразумение между фирмите? Ами, точно поради тези факти тук има, можем да вкараме един анонс. Значи, фирмите тази година, откъде се поражда съмнението? Тъй като държавата е осигурила 100 милиона, малко повече спрямо предходните години. И сега всички чакат да видят как ще бъдат разпределени тези средства, какво ще случи с тези средства, за да стартират кампания. Това кара тютюнопроизводителите да си мислим, че има картелно споразумение. Какви действия тук нататък предстоят? Ами, вижте, значи ние казахме, че днес този протест е насочен точно в тия два акцента, нали, ниска цена на тютюна и забавено е изкупна кампания. Ако това нещо не се предотврати и не започнат веднага да се изкупуват тютюните, също така не се нормализира цената,
значи тютюнопроизводителите искат поне миналогодишните цени да се запазят. Тъй като качеството на българския ориенталски тютюн в никакъв случай не можем да кажем, че е на по-ниско спрямо миналата година. Над 200 000 души са тютюнопроизводителите от ориенталски сорт само. И това са хора, които основно са населени в Сакар, Родопите, Гоцеделчевския регион. Това са най-тежките райони. И тук е, може би, момента да отбележим, че това са едни места с този отрасъл. Е един отрасъл, който има и социален елемент. Не само нали, като производство и като отрасъл. Хората от тези региони се препитават единствено и само от тютюна. Нищо друго. Цяла година работят. През цялата година не получават нито една стотинка. И в края на годината, когато трябва да реализират тютюна си на добра цена, на нормална цена, те искат да им го вземат без пари. Виждате ли други протести? Ами да. И днес ще вземем решение след този протест как ще продължим напред. Не ниската цена! Не ниската цена! България, откакто е член на Европейския съюз от 2007 година, е приела да работи по тези принципи на пазарна економика. Няма как да се въведе регулация, няма държавата как да си урегулира или да има инструмент, чрез който да упражнява контрол върху фирмите на този етап. За съжаление на българските тютюнопроизводители, на земеделците като цяло, такива са принципите и реалностите на територията на Европейския съюз и ние трябва да ги спазваме, щом сме приели да бъдем част от този Европейски съюз. Добре, но така има информация, че интерес към нашия ориенталски тютюн проявяват руснаци и китайци, защото те не са допускани до нашия пазар. Вярно е, че китайски фирми, руски фирми имат интерес, включително и фирмите, които изкупуват и сега в настоящия момент тютюн от Република България, изнасят тютюн за тези пазари. Така че ние никога не сме имали притеснение с реализацията на продукцията, но не желаем да я подаряваме на всяка цена, а желаем да получим достойна цена. Това е всъщност едно от исканията на днешния протест. Какви са конкретните ви очаквания от протеста на Йорданов ден и какво ще се случи след това? Аз съм оптимистично настроен за резултатите от протеста. Те вече някои от фактите говорят, че протеста ни има резултат. Много от фирмите стартираха изкупуване на тютюна от ориенталската сортова група Басми. Надявам се, като втори резултат от протеста ни, да получим и миналогодишните изкупни цени. Винаги протестите, организирани от Националната асоциация, са давали резултат. Надявам се и този път на успех. Ако бяхме песимистично настроени, нямаше да бъдем днес тук. Тоест, ако можем така да го кажем, вие разчитате единствено на добрата воля на фирмите. Не на коректно отношение, защото винаги сме казвали и стоим зад думите си, че сме като скачени съдове с тях. По друг начин казано, на тях им е необходима нашата продукция, която произвеждаме, а на нас те са ни необходими като контрагенти, търговци. А те защо го правят забавянето? Може би този въпрос към тях. Може ли да кажете в крайна сметка какво е качеството на тази годишната тютюнева реколта, тъй като експертите от фирмите казват, че е лоша, а стопаните твърдят точно обратното? Пълна демагогия от страна на фирмите. Качеството е абсолютно също като миналогодишното, затова ние държим да получим миналогодишните цени за единица килограм. Тоест 7 лева на сортова група Басми, на гръцките сортове Катерини 8 лева, а не 5 лева, както предлагат фирмите. Тютюнопроизводителите са тука. Така че мислим, че някой от държавицата, така наречено, ще ни обърне внимание и ще вземе при сърце въпроса. Ето! Не на ниската цена! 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 От което винаги сме получавали подкрепа, както и тази година,
достойна цена за труда ни за тютюна, който сме произвеждали в продължение на една дълга година. Управлението в Република България получаваме ежегодишно средства. Връчиха ви, доколкото знам, една подписка, която да внесете на министъра. Какво може да се направи така, че да се помогне на тези хора? Първо, което официално като позиция на Министерството на земеделието искам да кажа, е, че нашето присъствие тук е красноречив факт на това, че ние подкрепяме исканията на тютюнопроизводителите. Но трябва всички много добре да знаем, че държавата повече от 20 години като страна, като участник в процеса на производство, на търговия, на изкупуване на земеделски суровини, тя не участва пряко и не се намества пряко при договорни взаимоотношения между производители и изкупвачи. Нека това да е много ясно за всички. Това, което за към момента успяхме да направим, е още преди старта на изкупната кампания да е започнал, в Министерството се проведе среща, която беше съвместна между производители и изкупвачи. Ангажимента, който беше поет от всички, към днешна дата, този протест, за да не е факт, е изкупната кампания да е започнала. Такъв ангажимент беше поет от всички в дух на разбирателство между страните. Мисля, че изкупната кампания не е забавена в драматични някакви граници. По-скоро протеста има своя резултат. Изкупната кампания, макар и с бавни темпове, вече започна в цялата страна, така че съвсем скоро вече може да говорим и за активно изкупуване на тютюна.